Давай, давай. Обаче според мен тия не върват да ги караш друго на клин. Кое? Не се връзват. Не се връзват, ако не ги караш на клин. Е, ако си с нещо дебело, нали? Да, не се връзват. Брат, че се изпотяваш доста, никой кръздания са... Да, бе, ясно. Я това отпред ли си откупта? А как ги заключиш отзад? Не ги заключваш по никакъв начин. Е, това е гадно спускането с тях. А как? В смисъл ти какво правиш? Я... Смисъл? Отключая. Я да видя как ги закачваш. Само пред. Сама не искам. И тя през цялото вирам чините. Ей, това ако се изшускаш то крак. Добре, ти ако се изшускаш, верно, няма, и ти да вратне тук петата и става гробище. Абе, ставаме. Става подарени издания на бая, на бая места ги свалях. А, значи мокрят ли ви са краката? Ми мокрят, чакай, хуй да се пробвам. Аз няма... Те и моите могат да стават, а? Да, и да. Ако им сложи отпред. Един телбот. Едно камено. Един телбот, да. Или с една свинско бъде. Едно камено. Ачка, как е бърна? Дигаш ли левел? Еми, слабо, ама аз сега... Аз дойдох без нищо и ми дадоха... Само обувки взехме и сега съм за малко големи обувки. Ще видим. Ами да, да. Още не сме сега побрали. Не знам, като съм си гвал на ски, имам чувство, че... Балкан разлика. Ема, виж пламката, бая... Ема, да, да. Порастата са доста с всеки ден, ама иначе има. Да, ако искате го хапайте, ако си правите някакви салатки работи, той патати не обичам. Ами да, ако искаш, ако няма да го дете, го сложим в Да, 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 да
Я вот. Малко се да позапере на нищо. На бъдето да лима. Ти представиш ли, че съм оцелила на някакъв шиван? По-скоро, докато ти отпадания... Много е мокро то. Не само, че е мокро, ми трябва вече да се понакъсва. А, да, бе. Трябва да се смея. Такова. Не си като лич, хора, има като тук една. Пробайте надолу с тях. Бай, аз верно, пуски пътя. Ей, Танче, пуски пътя ли ще се пускаме? Може пуски пътя? Пуски пътя ли ще се пустим с цялките или? Добре. Сега трябва да се бъдеш ли? Ей, не, потле. Като тръгваме. А, ти, що не ползваш тук? Това облека. Този ли? Да. Мишото, нали знаеш, някой път някой трябва му да бута от облека. Да не преснявам хората. Побуди. А пък и пък и нали, нямам карта. А реално, аз или трябва да пререждам всички, плюс някой да му да бута. А еми, пък другия не, вариант, ако чакам на опашката. Ти ще предиш хората. Еми да, мато. А да си изчакам реда. И ще изчакаш реда, проверно гледаш, ай това момиче и последно. И ти да. Зад ня. Аз винаги така съм правил. Ама... по-бързо се пускам... по-бързо се качвам на пша. Мисъл, като се сякат карат с другите. Един по-бързо се качвам тях. Смятай. А кара ли с другите? Тя ме позабавлява. Дигна ли лево? Ще дигна лево, като се взема учител. Айде сега учителя ти минувам. Взимай си, бе! Ще се взема, бе! Ще видиш тога. Питай ли проверно? Хиршерка. Питай ли проверно? Тя къде ходи? Или мимето? На Витуша. Или мимето? Е, не искам на Витуша, не искам на... Или мимето питай. Човек, не е да хваеш наркоманката от Слънчака. Смисъл, трябва да си добър. Забра клон. А? Забра клон. Що ти е мокре? А сега как съм... се пускаш и няма клорашки. Как сега се пускаш и малко... Описали! Не има по-бърна. Ваня, ви тук на инструкции ли сте? Не бе, момчето падна и... А? Момчето падна, мога се права ръката. Еле? Да, виж как му е посадна друг хит. Е, да отиди при лекар. Не, да отида. Не бе ли повечето на вечер да пия? Не го видя. Да, не го видя. Да, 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 това е доктора, да. Отборчето ли е по-добре? Ми май си, не знам какво, не по... Да, да, не си по-добре това. Не знам си. Що ми ти прегава? Да, как я че не си. Не се е заклепта, аборт.
детски. А, чакай, какво това също? Паднал е и се подпрям на ръката. Да, на ръката е така кача. Много е гадно. Пусна ми е, пусна ми е! Пит, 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 пит. Дай, дай това ръка. И аз това почах да правя преди малко. Не слушай чувата. Що не можеш? Внимавай с коронката. Не, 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 не. Давай! Давай! Джап! Стана! Сори, значи от първия път кликна, втория път го направи за кеф, искам само да ти кажа. Е, падна пиенето! Спасих ти живота! Пиенето спаси. Кой е там? Ачката ли? Бедства ли си ачката? Аз дойда да бедствам. Знаеш ли? Айде, ще се качваме ли? Добре, какво? Дидо? А, мимето искам. Мима, да пробвам твоята дъскичка. Айде, давай. Ама, малко по-сно птя. Айде, дяволе! Айде, негърчето дете застанало. А, Мима, къде ти е? А, къде учите? Отзад, до тебе, до ми, аре! Айде, ясно. Всички ли сним? Айде, яжда. А, глика е била. Ама, деца, няма, видим ти. Аз за кой съм готин? Па, па не, век, па. Чакай, дойде. Симо, снимай. А, чакай, дойде. Еми. На фото е почва. На дропа. Е, как Симо, дайте на някой... Как Симо? Симо, ай, не може да стига. Дай на някой това сега. Оба, оба, оба. Не даля. Може ли някой да ни снима? Благодаря. Може да ни снимате някой. Не. Аска! Айде, ела! Давай! Само не се бийте! Само не се бийте! По-болега! Жав! Явно никой не сте. Бачте се! Ей, една снимка да сме да служи! Аз ти гледам камера, аз чакам! Де си, какво става? Де си, или снимай! Айде, ела!